6 март открихме втората България, изгубената България. Аз там... Тя се намира между президент и Волга, да, той е президент. Зумбава е първи министър. Танко също ще участва. Той ще бъде министър на полетите, нямаме нито един самолет. Затова той ще бъде министър. Само лодки. Имаме само лодки, да. А класата се вижда, че сме много напред спрямо Б класата. Какво правиш във флаг, бе? Владо разширява територията. Групи убийци, боре кат. Айде, бе! Наймари! Второ ниво е това, малко по-интересно е това. Много по-надолу са по-яки.